Здравейте, мини хора, и добре дошли в влога ми за театър и култура. Дълга ваканция вече. Да. Имам чувство, че лятото свърши вчера, защото до вчера беше топло, но вие може би сте се зачули къде по дяволите съм отишъл и защо не правя повече видеа, ревюта, такива неща за театър. Ами, окей, вече ще започна да ги правя отново. Завръщам се. Сезонът започна преди месец и нещо, обаче от началото му просто сме заляти от премиери, фестивали, събития и какво ли не. Аз, честно казано, през миналия месец октомври гледах може би 35 представления и още няколко филма, което направо ми завъртя главата. Лекичко поварях, но се връщам с видеата. Да, може би през ден, през два, през три, ще видим. Зависи колко добри постановки и филми, може би и книги има през следващия, настоящия сезон. И така, нека да започнем с топ 5 на месец октомври, което всъщност е нещо като програмата ми за следващите няколко видеа. Ще говоря по-подробно за всяка една от тези постановки или нещо друго, ще видите. Но за сега нека да ги направим малко по-бързо и по-накратко. Топ 5 от нещата, които ме впечатлиха, вдъхновиха, харесаха ми през октомври, започва с вечерята в Театър София. Това е последната премиера на Театър София. В нея се разказва за две двойки. Сблъсъка на две двойки и две семейства. Когато откриват, че техните деца са извършили нещо ужасяващо. Нещо, което наистина може да разтресе всеки човек, само когато го чуе. А ако го види, както те го виждат на запис на телефоните на децата, то наистина ги вкарва в шок. И цялата постановка е една брилянтна постановка на характери, на взаимодействия между тези две семейства. Персонажите толкова много се изменят от началото до края, че просто е удоволствие за зрителя и два часа минават като нищо. Невероятна постановка. С удоволствие ще направя малко по-подробно ревю за нея. Номер 4. Последната премиера на младежки театър Николай Бинев, Ромео и Жулиет. Последната, защото до вечера всъщност е новата им премиера, Ротердам, която също ще гледам, но последната за сега. Дело на режисьорката Анастасия Събева ни представя един много изчистен, елегантен, естетски, великолепен прочит на Ромео и Жулиет. Честно казано, аз не харесвам Ромео и Жулиет, никак като текст. Обаче това, което тя е пресъздала, всичките режисьорски решения, музиката, танците, действията, играта, забавлението и след това тъгата, траура, пътят към трагичния край. Всичко това е един толкова невероятен, красив и запленяващ прочит на Ромео и Жулиет, че велика е тази постановка. Не знам, може би още ме държи, защото беше преди един ден, но много прекрасна постановка на Ромео и Жулиет. Също ще говоря по-подробно. Номер 3. Съвсем различна категория постановка. Това беше 100% Пловдив в Пловдивския театър. Да, през изминалия месец доста често отскачах до Пловдив, за да гледам представление, но малко по-късно за това. 100% Пловдив е документална, статистическа постановка. Звучи малко тъпо, обаче това всъщност е нещо без аналог на нашата сцена. Това е нещо, към което документалният театър би трябвало да се стреми. Това беше едно живо представяне на статистиката на всеки един от нас, на нашите желания, нашите най-искрени принадлежности към неща, които примерно, хората просто не ни питат. И от друга страна, ние смятаме себе си за уникални снежинки или пък нашият балон ни дава една съвсем изкривена представа за обществото като цяло. И излизат ни 100 човека на сцената и започват да говорят, да отговарят на въпроси след това, да се групират в различни групички,
спрямо отговорите на тези въпроси, които са колкото общи, толкова и лични. И изведнъж почваме да се чувстваме сякаш и ние сме на сцената. Наистина невероятна постановка. Стига толкова да сега стане прекаля. Има време и за това. Номер 2 е един филм. И колкото повече време ме отдалечава от гледането на този филм, започвам да си мисля, че това е филмът на годината. И да, през октомври месец гледах и Жокера. Само че филма, който е на второ място, не е Жокера, колкото и велика да е ролята на Хоакин Феникс. Филмът е съвсем различен. Той е изпепеляван. Изпепеляване е базиран на разказ на Харуки Мураками, който прочетох по-късно. И честно казвам, този разказ не е особено силен. Само че филма взима този разказ и надгражда и ни вкарва в една мистерия, пленява ни със своята дори визуална поезия, но не точно. Великолепен филм. Не съм сигурен как дори ще говоря за него, това ще е много голяма импровизация, но ще има, ако не ревю, то анализ, то какво ли не. Но просто докато още в кината гледайте го, оставете се да бъдете запленени от този филм и го приемете в себе си след като приключи гледането му, защото той оставя много. Той наистина оставя много за разгадаване, за почувстване след края на филма. Прекрасен филм, изпепеляване, гледайте го. И номер 1 от нещата, които гледах през октомври, всъщност не е една постановка, е цял фестивал. И който ме познава и сме си говорили малко повече за това, знае, че номер едно в моето сърце поради толкова много различни причини. И това е фестивала, любимият ми фестивал, One Dance Week в Пловдив. One Dance Week ни заля в продължение на 5 седмици с толкова качествени, толкова разнообразни и толкова изпълнени с любов постановки, танцови спектакли, документални спектакли, какво ли не всъщност. Дори училище по танци имаше. И аз всяка седмица пътувах до Пловдив, защото не бих си позволил да изпусна дори едно от тези представления, след като знам какво качество може да ни предложи One Dance Week, какъв поглед, който няма нищо общо с това, което се случва на нашата сцена. Най-доброто от световната сцена за сегашното време, избрано, наредено перфектно от организаторите. Дори няма да започвам сега, защото ще направя едно по-дълго видео за минимум 3 от нещата, които наистина ме разтърсиха. А това не се случва често от One Dance Week. Но сега просто искам да кажа, че това, което мина, беше невероятно и с нетърпение, аз всяка година постоянно с нетърпение чакам One Dance Week, но вече почвам да си мисля за следващото издание. А любовта, най-малкото на LEV, все още е с мен почти месец след като гледах за 2 пъти този невероятен спектакъл, жестокият път на сърцето. Просто, ако сте го гледали, знаете за какво говоря. И така, това беше най-хубавото от октомври. Има и други неща, разбира се. Вчера гледах Хиджиката и неговия двойник на Метеорите, което беше жестоко. Какво ли още не? Цял месец имам да разкажа и тези видеа ще продължават до съвсем скоро. Чао!